Всяка приказка има своят край и доброто почти винаги побеждава. Приказката, която ще ви разкажем обаче, е по-необикновена, защото няма край, а само начало. Ще ви разкажем приказка за едно вълшебно място, сгушено в най-южните склонове на Родопа планина, и за обикновените хора, които истински обичат земята, историята и традициите си и се стремят всеки следващ ден да е по-добър от вчерашния. Пътят на успеха за една малка община като нашата е преди всичко много упорит труд. Много упорит труд, който дава своите резултати. Виждаш ги в очите на хората, когато излезеш навън по улиците, виждаш ги в обновените сгради, виждаш ги в реновираните детски градини, училища. И разбира се, много любов. За мен любовта към родния град е всичко. Аз обичам своя град и посвещавам времето си и дните си на това да направя нещата така, че да го променя към малко по-добро, защото какъв би бил смисъл, ако не направим нещо повече от това, което сме заварили. Така че с много труд и с много любов продължаваме напред и смятам, че това е успеха и пътя на успеха не само за малката община, но и за всяка една община. Роден град се гради според мен с много любов. В далечното минало община Ивайловград е преминала през сложни исторически процеси, които са причината за доскорошната изолираност на района. В днешни дни общината се е освободила от ограничения граничен статут, намерила е правилната формула за развитие и върви по съвсем нов и различен път. Правилната формула за развиването на община Ивайловград наистина е свързана с това да възстановим обектите си и да ги покажем по най-достъпния и най-интересния начин за гостите на града ни и за туристите. И тази формула смятам, че през последните няколко години работи много успешно. Ивайловград вече е водеща туристическа дестинация на картите на България и това го казвам с огромна радост. След успешно приключения проект по оперативна програма регионално развитие, ние вече имаме една изцяло социализирана антична вила, която е носител на най-големите награди на оперативните програми. Най-напред за най-добре успешно реализиран проект, а след това и за най-сложния в посока на реставрация обект. Смятам, че в момента със специалната награда на чудесата на България ние превърнахме един обект в място, където се срещат туристи. Само за последния ден разбрах, че до обяд вчера са посетили вилата над 240 човека. Това е успешната формула и с многото туристически обекти, които могат да бъдат доведени до същия вид и показани на туристите, смятам, че в Ивайловград чрез туризма има достатъчно добро бъдеще. По времето на мандата на госпожа Овчарова туристопотока значително нарасна, особено след проекта на антична вила Армира, двойно-тройно бих казала. До момента, от началото на годината, има около 5000 души, които са преминали през община Ивайловград и по нашите туристически обекти. Очаква се до края на годината да надхвърлят може би над 10 000 души. Определено Ивайловград стана доста интересна и атрактивна туристическа дестинация. Оказва се, че приказката за това райско кътче в Южна България започва с усилената работа на сегашното общинско ръководство. До съвсем скоро община Ивайловград сякаш не е била част от европейския свят. Но това се променя преди 4 години, когато туризма се откроява като приоритетен за развиване сегмент в общината. И благодарение на амбицията на цялата общинска администрация, начело с кмета Диана Овчарова, качеството на живот значително се подобрява. Последните 4 години за мен и за водената от мен администрация бяха години на много работа и разбира се години на успех и на напредък. Ще се върна назад преди 4 години, когато започвайки си обещах, че ще работя за тази кауза Ивайловград. И ако тогава това беше само една цел, една амбиция, днес с изключителна радост и гордост мога да кажа, че тази цел е постигната.
Ивайловград е успешната кауза, която обедини жителите и приятелите на Ивайловград за това да можем да променим града ни. И от един град, който се намираше на последните места в класациите, днес вече за Ивайловград да се говори с добро. Знам, че бяхме на 264-то място от 265 възможни места по реализирани оперативни проекти и програми. Днес с изключителна гордост мога да кажа, че се намираме в челните позиции. Само преди няколко месеца ние получихме наградата Кмет на годината по повод на най-много реализирани и спечелени проекти в Хасковска област на глава от населението, което ни отрежда едно от челните места и по класациите на Националния статистически институт се намираме в водещи позиции като най-динамично развиващата се община в Хасковска област. Това, с което бих искала да отбележа успеха и напредъка на общината, е свързана с една изключително последователна, ефективна политика, която общината води към общинските земи. Преди няколко години, когато започнах работа, приходите от общински наеми на земи, мери и пасища не бяха повече от 20 000 в бюджетната част, приходната бюджетна част на община Ивайловград. След актуването на много имоти, община Ивайловград разигра процедура, в която, отдавайки на търг тези земи, имаме приходи за изминалата година повече от 780 хиляди лева. Това, сравнено с приходи 20 хиляди лева преди 4 години, е изключително добро постижение, защото отдавайки тези земи разумно и под наем, те носят приходи, от които приходи общината всяка година се възползва, за да може да реализира свои инициативи и мероприятия. Ще кажа, че примерно за сравнение капиталовия списък на община Ивайловград е около 400 хиляди лева. Така че ние само с едно разумно отдаване на тези земи успяваме да наберем този финансов ресурс, с който, разбира се, можем да си позволим много повече дейности. И тук бих искала да спомена, че община Ивайловград е изключително финансово стабилна община. Разумно разпределяме своите ресурси и успяваме да получим добри резултати. Нямаме никакви наложени финансови санкции и корекции, за което други кметове и други общини ни завиждат. Но това пък смятам, че се дължи на много добрата стиковка между екипите и много добрата коректност и отчетност, която сме заложили в нашия бизнес проект. Зад огромните постижения, с които малка община като Ивайловград може гордо да се похвали днес, стоят правилният диалог с държавните и европейските институции и доброто управление на ресурсите, с които разполага региона. И резултатите не закъсняват. Към постиженията ми е трудно да отлича едно нещо от друго. Например, бих споменала като постижение не само наред с вила Армира и пътища и строителство, бих споменала тази антична вила, която превърнахме в перла на културния туризъм. Но едновременно с това бих могла да сравня и да поставя и изградено общинско предприятие. Ние създадахме от руините на нищото първото общинско предприятие Спектър, в което работят повече от 37 човека. И това общинско предприятие в момента променя облика на града ни с зелените площи, с подпорните стени, които изгражда, с зелените кътове за отдих, спортните площадки, които може би видяхте. Това са техно дело, така че това е едно от сериозните постижения, с което също се гордея. Мога към всичките тези постижения да прибавя издадената книга, която бележи историята на Ивайловград от 14-та година до 1944 на професор Граматиков. Нареждаме наред с всичките постижения на общината ни. Вила Армира датира от 50-70-та година на първи век от новата ера. Това е една от най-ранните римски вили, която е открита на територията на днешна България. Вилата е уникален паметник със световно значение, с изключително добре запазена архитектура. Тук ще видите най-голямата мозаична находка на 450 квадратни метра. Общото количество мозаики, които се съхраняват в момента, има на 3000 оригинални мраморни фрагменти. Вила Армира е римския Помпей на Балканите. Вила Армира е възстановена благодарение на два проекта. Втория проект е много по-мащабен, на стойност почти 2 милиона лева по оперативна програма Регионално развитие. Благодарение на този проект се възвърна до голяма степен блясъка на тази вила. Върнаха се оригинални мозаики от Националния исторически музей. Това е мозаиката в спалното помещение на собствениците на вилата. Върнаха се 6 оригинални херми.
които са единствените в цялата Римска империя. Благодарение на този проект има голямо съживение в община Ивайловград. Проектът беше реализиран по време на управлението на кмета на общината Диана Овчарова. Благодарение на нейните усилия имаме голямо съживение в областта на туризма. Туристопотока е двоен. От началото на 2015 година до момента, до август месец, имаме повече от 15 000 посетители. За момента посетителите са основно българи, но се появиха и първите чуждестранни групи. Това допринася за икономическия просперитет на общината. Съживиха се местния бизнес, което за една малка община като Ивайловград е голям напредък в условията на една финансова криза. За кратко време, от напълно изолирано за света място, община Ивайловград се превръща в център на културно-исторически туризъм, в пространство за срещи с лозарството, винопроизводството и кулинарията от времето на древните траки до наши дни. И ето как една приказка се превръща в реалност за жителите на Ивайловград, които гордо крачат по обновената градска инфраструктура и смело градят бъдещето си. Най-мащабните инвестиции, които община Ивайловград реализира, са свързани с инфраструктурни проекти. Основните проекти това са пътищата, повече от 16 км пътища, които бяха изцяло ново изградени и асфалтирани. Инвестиционни проекти за обновяване, ремонт сградите на две основни читалища в Ивайловград на стойност повече от 1 900 000. Ремонти на училища, детски градини, саниране на сгради. Това са неща, които промениха облика на града ни. Повече от 19 милиона сме вложили в такива инфраструктурни проекти. За сравнение само ще кажа, че бюджетът на община Ивайловград е 5,5 милиона за една календарна година. Смятам, че това е изключително сериозно постижение на водената от мен администрация и смятам, че по този начин се случват и добрите неща в Ивайловград. В това има бъдеще и е добре да се възползваме от възможностите, които управляващите програми дават. Първо искам да кажа, че съм изключително горда, че работя в читалището, че съм секретар на читалището в Ивайловград. То е основано 1914 година и по този повод преди месеци отбелязахме юбилея на читалището с един прекрасен спектакъл, събран в него цялата история на читалището, целият му цвят, всички групи, всички форми, което беше и дълго очаквано от гражданите, както и от самодейците, които нямаха търпение да се случи този юбилей. Тъй като дълго време бяхме в ремонт, заради който се наложи отлагането на този юбилей, благодарение на общинска администрация Ивайловград и на кмета госпожа Диана Овчарова се осъществи един прекрасен проект. Смея да твърдя, че може би сме едно от най-модерните читалища в България, тъй като проектът е за близо 2 милиона лева. Благодарение на формите, които имаме, които работят сега с още по-пълна сила, тъй като имат най-добрите условия за работа и те го заслужават. Участват в страшно много фестивали. Последно бяха в Рожен, така известният Роженски събор, където участваха почти всичките ни групи, певчески и танцови. Скоро се завърна групата ни за автентичен фолклор от Богородична стъпка Стара Загора, където спечелиха първа награда. Имаме си кукерска група, която всяка година участва на кукерските игри в Сурва в Перник. И се завръщат естествено с награда, че са много атрактивни. Сега ни предстои един друг проект, който ще осъществим септември месец, който ще го правим за 4-та поредна година. Това е фестивал на традиционните храни, поминък и занаяти, кулинарното наследство на Тракия. Набира се повече интерес, не само от местните хора, защото ние го правим съвместно с местната общност, но
фестивала вече започва да се превръща и в международен, тъй като понеже ние сме тук на границата, имаме близост с Гърция, Турция. Те участват вече 2 години подред на нашия фестивал. Побратимения ни град Лунго във Франция, които всяка година са наши гости, участници. Очакваме тази година и от Полша и Унгария да се присъединят, за да направим още по-богат фестивала. И надявам се да имаме все повече посетители. Принадлежността и любовта към родното място често ни поставя пред сериозни изпитания. Разбира се, като във всяка приказка и в тази има препятствия, които общинската администрация и местната общност трябва да преодолеят. По селата проблемите не са никак малко, но основният проблем навсякъде е липсата на здравеопазване и безработицата, която е сериозен проблем за нашата община. Здравеопазването е свързано с това, че болниците и медицинският център, които в годините съществуваха, по обективни причини, липсата на медицински персонал затвориха. В момента това, което имаме като действащо здравеопазване на територията на общината, са общо практикуващи лекари и Центъра за спешна медицинска помощ, към когото в момента работим с максимални усилия в посока на това да го обезпечим с още техника, с още автомобили, да предоставим нов сграден фонд, за да могат хората да изпълняват задълженията си качествено и бързо, предвижвайки болните от едно место към друго, където наистина може да им бъде оказана адекватна помощ. А по отношение на безработицата, това, което служителите и работещите в общината правим, е да кандидатстваме по всички възможни проекти за създаване на временна заетост. През изминалите няколко години ние имахме повече от 500 човека, ангажирани в такива програми, където с помощта на които успяхме да намалим нивото на безработица. Но аз много добре осъзнавам, че това са временни мерки. В следващата ни година това, което планираме, е да работим много повече в посока на привличане на външни инвестиции и привличане на инвеститори, които да помогнат за съживяването на нашия регион. Можем да кажем, че няколко млади семейства вече се върнаха в Ивайловград, но това е много малка частица към ситуацията в общината. Разбира се, младите хора ще дойдат тогава, когато в Ивайловград дойдат инвестиции, когато има за какво и има смисъл. Надявам се, че с тези 4 години, с това, което постигнахме, ще е база, на която те да стъпят и да помогнат за съживяването на своя регион и на своя край. Очаквам ги. Няма как да подминем факта, че тук, в Ивайловград, миналото и бъдещето са в перфектна симбиоза. Напоследък изключителна атракция са германците, които се преселиха и живеят в едно от обезлюдените села на територията на общината Одринци. Обект на много телевизионни репортажи и на много новинарски емисии. Това е едно много приятно събитие в община Ивайловград и аз държа да отбележа тяхното присъствие на територията на нашата община. Това, че те са оценили природните дадености, географските възможности и са се преселили в това село, което наистина в репортажите на много български журналисти се казва, че е забравено от Бога. Не, нищо не е забравено от Бога, не е забравено и от държавата. Едно прекрасно место е станало място за пребиваване на тези повече от 22 германци, които са дошли, за да живеят природосъобразен начин на живот сред една уникална природна среда, каквато община Ивайловград предоставя като възможност. Нека повече такива хора да посещават общината ни, не само да посещават, но да остават трайно, защото това пък променя погледа на местните хора от Ивайловград. Когато виждат, че някой цени това, което имаме като даденост, те обръщат вече повече внимание на всичкото това. Пожелавам много такива щастливи мигове и хубави на хората от Германия, които са се заселили в Одринци. Нека техният пример бъде заразителен и за други. 40 кубика дърва донесоха. Германците? Германците? На тебе? Не на тебе, на тях ще гледай. Тук, там имат друга къща земена, там опред имат друга къща, tu всичко строят. Това са 21 души и мънинко бебенци имат. Да, видях. И сега една има пак бременна. Рокерският събор
на който вчера станахте свидетели, има вече своята 4-годишна традиция. Положихме началото в 2011 година и от тогава всяка година той събира все повече и повече почитатели. Радвам се, че младите хора имат тази възможност за среща и за изява. Надявам се, че адреналина, който вчера беше в тяхната кръв, ги е заредил положително за нови хубави инициативи и успехи. А това е една прекрасна тяхна инициатива, на която община Ивайловград подаде ръка преди 4 години. Дори тя вече е част от празничния календар и събитията на общината и е станала традиция. Надявам се, че тази традиция ще продължи, защото в това нещо виждам усмивките на младите хора. Всички знаем небезизвестната фраза «Историята е учителка на живота». Може би потикнати от това, сега община Ивайловград насочва усилията си и към селския туризъм. Вече има къщи за гости в селата Мандрица и Плевун. А Народното читалище Пробуда и неговите 4 клона в по-големите общински центрове в квартал Лъджа и селата Свирачи, Железино и Славеево съхраняват автентичния фолклор, традиционните храни, поминък и занаяти. Сега ще ви покажа как се прави свираченски зелник. От нашите майки, от нашите баби, още от малки, ние сме се научили да правим зелник. Зелника го правим от маруля. Освен от маруля, зелника правим и от листа от свекло и от тученица. Тъй като сега няма маруля, много е горещо и зато и правим зелника от тученица. Ще започваме всяка една кора да точим по-отделно. Така правим всяка една кора, разточваме ги и след това вече започваме в тавата да налагаме. Ние правим зелника с мас. Намазваме тавата, слагаме едното листо, поръсваме от зелето, след това следващото листо пак поръсваме с зели и така вече оставим най-горното листо, което е без зели и слагаме да се пече. Слушай, люби хората, това са хорски приказки. Тъй като читалището е единствено в общината, ние имаме и 4 клона. 3 от тях са в селата и един от клоновете ни е в квартал Лъджа, която сграда там вече също по проект е реновирана изцяло, тъй като вече беше пред порутване. В един от клоновете ни са и няколко от групите ни, тъй като ние имаме група за източно-родопски песни в клон Славеево, група за автентичен фолклор клон Свирачи, Лъджа, обработен фолклор, кукерския ни състав е в Лъджа, лазарски групи имаме в селата, коледарски групи, имаме и група за стари градски песни, които са ни големи свадори, те са просто уникални. Камерна формация Армира, които пеят и църковна музика, в зависимост от това какво ще работим, като спектакъл или каквото е. И библиотеката, която ни е целогодишна, в смисъл в клоновете ни основно имаме библиотеки и работа с групите. Това е основната работа на клоновете ни по селата, да работят имаме демонстрационни работилници, които са във всеки клон, както и вече имаме и в читалището. Доскоро бяхме прекъснали с тази дейност, тъй като нямахме специалист. Сега имаме една прекрасна млада дама, която през цялото лято работи с децата, които са не само от града, ами и гостуващи, на които ми е много приятно да дойдат при баба и при дядо и в същото време да си имат едно занимание. Как една мечта за финансово стабилна, по-чиста и обновена община се превръща в южната приказка на България, може всеки да се убеди много лесно, като посети община Ивайловград и се потопи в прелестите на Родопа планина и таинствата на историята ни, дълбоко съхранени по тези места. Бих искала да кажа, че община Ивайловград се намира на едно много интересно място. Гранична зона в годините назад, затворено в посока към Гърция с граница, сега отворило се за света.
И ако тогава това са били дефектите на другото време, сега нашата цел е тези дефекти на това време да ги превърнем в ефекти, така че да може от всичкото това Ивайловград да печели. Какво имам предвид, когато казвам да печели? Освен, че сме водеща туристическа дестинация на картите на България, близостта на Ивайловград в този триъгълник, в който е затворен между три страни – България, Гърция и Турция, само 45 км е близостта ни до Одрин. На около 60 км се намираме от Александрополис и Бяло море. Това е една прекрасна възможност за бъдещи туристически дестинации. За 3 дена имаш възможност да опознаеш 3 държави. Ивайловград е това място, този знак, откъдето можете да тръгнете към тези дестинации и отново да се завърнете тук, откъдето сте поели. А какво следва от тук нататък? Смятам, че имахме един изключително успешен първи мандат и че в този мандат, подкрепяйки се взаимно с общинските съветници и с хората на общината, успяхме да променим облика на града ни и това е нещо, което се вижда от всички. Разбира се, този успешен старт трябва да продължи в посока на това какво предвиждаме в следващите години да се развива в Ивайловград, каква ще е програмата ми. Аз подробно ще запозная избирателите си в периода на предизборна кампания. Това, което бих искала да кажа, че ще продължим по националната програма за енергийно саниране на блоковете. От 6 възможни ние имаме 6 договора подписани към настоящия момент. И в ранните месеци на есента съм сигурна, че ще успеем да започнем с първите санирания. Паралелно с това в интегрирания план за градско възстановяване и развитие, където успяхме в групите на общините от 4-то ниво да включим с много работа и с много труд общинска администрация Ивайловград и община Ивайловград, ни предстоят доста мероприятия и дейности по повод на осигурено финансиране в размер на повече от 6 милиона лева, с което ще продължим санирането на всички останали блокове, които са и над 36 обекта. Достатъчно други ангажименти имаме по оперативни програми, както и трансгранични програми, по които имаме подписани договори. На предстоящата сесия на Общинския съвет едно от нещата, които ще бъде предложено, е създаването на зоната за отдих и туризъм около язовир Ивайловград и това са само част от нещата, които бих искала да открехна за вас.